Никой спектакъл не може да се сравни с гледката от най-високите върхове. То е пътеката към дома. Аз съм пътеката към дома. Докато има чувства, ще има и вълни. Някъде по широкия свят има планина, която стои величествено и непреклонно. Тя отказва да се разпадне, но е толкова самотна. Някой друг лес губи всичките си зелени дървета. Някое друго море е пълно с неизречена мъка. Багерите приближават.